Здравейте на всички! Днес ще ви запознаем с невероятни факти за една от най-популярните породи кучета в света – лабрадорите. Те са не само очарователни, но и изключително умни и специални. Готови ли сте да научите топ 10 интересни факта за тези невероятни кучета? Да започваме! Лабрадорите първоначално са били създадени за лов на птици в открити води. Те са истински любители на плуването и нямат търпение да се гмурнат. Лабрадорите са известни с любовта си към храната. Те винаги са гладни, затова трябва да следите диетата им, за да избегнете затлъстяване. Лабрадорите са едни от най-често използваните породи за кучета водачи и терапевтични кучета. Те са търпеливи, лесно се обучават и обичат да помагат. Тези кучета обожават да бъдат сред хора и други животни. Те са лоялни и винаги готови да ви покажат обичта си. Лабрадорите имат неизчерпаема енергия и обичат да играят. Те се справят отлично с игри като фризби, тичане и аджилати състезания. Те са страхотни търсачи, използвани в полицейски и спасителни мисии за намиране на изгубени хора и предмети. Лабрадорите са интелигентни и лесно усвояват команди. Те обичат да учат нови трикове и задачи, което ги прави чудесни служебни кучета. Ако имате деца, лабрадорът е страхотен избор. Те са търпеливи, нежни и винаги готови за игра. Лабрадорите често са на челните места в класациите за най-предпочитаните кучета. Тяхната дружелюбност и адаптивност ги правят перфектни домашни любимци. Лабрадорите са перфектни семейни кучета. Те са верни, социални и винаги готови за приключения със своите стопани. Това бяха нашите топ 10 факта за лабрадорите. Надяваме се, че видеото ви е харесало. Ако искате още подобни клипове, абонирайте се и споделете.